Втората част на парка ще бъде реновирана до средата на октомври. Това стана ясно на сесията на Общински съвет Добрич днес. В най-скоро време предстои сключване на допълнително споразумение по договора с оперативна програма Регионално развитие за реконструкция на градски парк Свети Георги. Съветниците на Добрич дадоха съгласието си за издаване на нови записи на заповед за авансово плащане по проекта в размер на 1 662 000 лева. Тези средства ще осигурят авансово плащане от 35% от безвъзмездната помощ от 5 милиона лева, с която ще се обнови и модернизира втората част от парка, включително и комплекс простор. Ремонтните дейности трябва да приключат на 15 октомври, а проектът като цяло ще бъде финализиран до 20 декември тази година.